Както вече ви показахме, хората у нас купуват предимно втора ръка автомобили, възможно най-запазени и на поносима цена. И среден клас автомобили, Корса, Голф, 4-5 хиляди лева. Искат да гори малко, да е хубава колата и да е евтина. А когато се стигне до ремонт, а с този автопарк това е често явление, първото място за резервни части, което се посещава, е автоморгата, най-евтиният вариант. В Кърджали моргите за автомобили са около десетина. И там обаче се оплакват от липса на работа. Твърдят, че са натрупали сериозни загуби по време на извънредното положение в началото на годината, когато не са имали никакви клиенти. Спадът е бил поне 70%. Освободили са и повечето от работниците си. През това време са продължили да плащат наеми, а някои и заеми. Опасенията им са, че ако това се повтори, част от тях ще бъдат принудени да затворят. Казват, че и преди COVID-кризата работата им е намаляла. Ако преди години сме чистили около 30-40 коли на месец, сега са едва 2-3, твърди млад мъж, който от 10 години е в този бранш. Като причина изтъква и вноса на китайски авточасти, които са с доста конкурентни цени.